Откакто започнах така да активно да работя върху социалните си умения, една от идеите, които така се повтаряше отново е да бъдеш искрен, да не криеш намеренията си, нали, в какъвто и да е контекст. Просто да казваш какво мислиш, защото по този начин един вид по-лесно ще привлечеш към теб хората, които те харесват за това, което си, ще отбуснеш хората, с които не се разбираш. Това е така доста готино. И всъщност преди време така бях открил една форма на този съвет, по-скоро една идея, която нарича автора на една книга, нарича го Radical Honesty или радикална искреност, може би. Тоест буквално да казваш каквото мислиш, да не го прикриваш, нали, колкото и неучтиво да е. И нали, очевидно вярвам така в някакъв баланс, смисъл трябва да можеш да изразяваш идеите си по начин, който да резонира с хората, нали, може да си искрен, но трябва да може хората да те разберат, да се свържат с теб емоционално, така че няма голяма полза от това да си някакъв мега гадняр или нещо такова, или просто да създаваш конфликти, нали, защото не вярваш в нещо или не си съгласен или нещо такова. Обаче забелязвам, че е доста удовлетворяващо като цяло така да прилагаш тази съвет, действително да си искрен, т.е. действително да казваш това, което е на ума ти, това, което искрено вярваш, искрено мислиш. И наистина е такова едно освобождаващо усещане, просто защото едното нещо, което така забелязвам е, че не ми се налага така да поддържам някакъв имидж, нали, е доста по-спокойно, примерно, че се страхуваш, че, нали, хората могат да открият истинската ти същност, защото се стремиш още през повечето време да я показваш, т.е. да не се стремиш да поддържаш някакъв имидж, който не отговаря на това, което си, ами просто да изразяваш искрено това, що за човек си, какви са интересите ти, какво не харесваш, какво искаш, какво не искаш. Е много така приятно усещане, бих казал. И очевидно действително работи много добре. И да, обществото се свежда до това, че е малко трудно да го приложиш, просто защото, нали, разбираш го на логическо ниво, просто бъди себе си, просто бъди искрен, дъра. Обаче всичко в обществото сякаш така поставя напрежение върху теб да не правиш това, нали. Страхуваш се, че ще засегнеш някого, че ще се случи нещо лошо, ако искрено кажеш това, което мислиш. Обаче според мен си заслужава един вид да се научиш така по-често да изразяваш това, което действително мислиш, просто защото ти ще се чувстваш по-добре, живота ти като цяло ще се развие по-добре, дори да има някакви да кажем, случаи, в които не се развиват нещата добре, например, казваш какво мислиш и това наистина не се харесва въобще от човека, с когото разговаряш. Дори това да се случи, според мен се заслужава тази временна емоционална блока, защото в дългосрочен план ще се чувстваш много по-добре, много по-щастлив. И според мен се свежда просто до практика. Аз със сигурност не го правя перфектно, но забелязвам, че колкото по-често така успявам действително да комуникирам това, което искрено вярвам, това, което буквално чувствам, вярвам, мисля, просто се чувствам много по-щастлив като цяло и харесвам повече себе си, живота си. И със сигурност е нещо, което бих посъветвал хората да пробват в живота си. И е много, много полезно според мен и може би действително един от най-добрите съвети в социалните умения. Нали? Проблемът е, че е трудно да го приложиш, но като цяло е нещо супер полезно, върху което се струва човек да отдели така време и енергия да въведе в живота си. Така, просто едно кратко послание, което се споделя с това видео. Peace!